Младите да не се сърдат. Няма бе. Значи една политика се учила да кара колело. Значи една политика се учила да кара кола и питал шофьора на къде да заведе, той казал на ляво, тя завела на ляво. Валевица! Браво, Яко! Между другото ще ти помоля всяка неделя да си тук да ми казваш по един виц. Често ти казвам, аз тука падам на колене пред хумора на този човек. Дима, как бе? Ела тук, ела бе. Сеща се някакъв друг виц ти, бе. Да, ще още един виц. Направо аз искам да си сега да бъде по-чул. Сериозно, бе. Я кажи сега друг виц. Значи, един родин ги кафа в един самолет и на 2000 метра самолета почва да се плаче. И пилота му вика на едината какво свеста на тях и му века да качи се отиде отзад при тях и виж колко прави. И той отишъл видял, че играят баскетбол в самолета и по-на време самолет се успокоил, той отишъл при пилота и му казал, мълчава нищо, не му казал, той му казал, ти вика толкова доктори, вика педагози, вика и лекари, вика го се опитаха, вика да ги спасат. И вика какво направим, вика един доктор, едно дете, вика, ако изкараш на двора, и му хвърлиш играчките, нали знаеш какво прави? Ако изкараш на двора, вика и аз това направих, хвърлих вратата и хвърлих играчките. Еланата прегърна, ти си мой човек. Край! Аз ви казвам, от тук нататък обещавам. За тия ли момчета става въпрос? Познавам ги, той един е много прост. Разполага с лични телефони, на времето ми взе всичките жетони.